Предполагам, че бъдат по-низки, пак казвам, заради високите температури и пак върху бързото озряване. Така като гледам, минало 10-15% може и да има по-низки доби спрямо миналата година. Макар, че и миналата година не бяха високи добивите, като цяло в района. Говоря на Пловдив. Ако самия земеделски производител си е организирал, нали, си е направил производство и успява да напоява, нещата ще се получат. Там, където фактически е насята култура и се чака, нали, на природата и валежите, няма да стане със сигурност. Сега цените са стабилни, спрямо разходите, които сме направили, обаче пък в същото време те първо разходите, които ги правим и на базата на скъпите горива, скъпите торове, скъпите семена, скъпото производство, мога да кажа и вече достатъчно големия разход за фонд работна заплата. Всичко това нещо рефлектира върху производството и върху цените фактически, които ние би трябвало да очакваме и да залагаме, нали, за бъдеще като периоди.